Здравейте, YouTube! Аз съм Луда и днес ще ви покажа как да сме спамите Ender кристали в Overworld. Тъй първо пишете Summon Ender си, то ще излезе Ender кристал. Ето ме си Ender кристал. Да го обърна като ми трябва. Напишете give името си Minecraft command и този цвета, той ви дава команд блок. Слагате команд блока, гибте един бутон с shift, задържате shift и десен бутон да го поставите. Правите така. Слагате един репитър тук, един на обратната, още един тук и един към него. Правите така. Слагате го тъй. И ето тук избирате с къде да го спаунвате. Примерно ето тук пишете spawn point. И то ви с spawn point. Сега тук пишете наклонено summon Ender crystal минус. И пишете ето това код. Ето тук долу където е кода. Минус 100. 128 4 415. Готови сте. Взимате една ръчка и слагате я и цъкате бързо личен бутон и чупите. Ето те. И ето вече почва да ви спамва Ender кристали в Overworld, което се супер яко. И след това става, когато ги гръмните. Бам! Това беше там. А сега не сме тук. Надявам се клипът да ви е харесал. Абонирайте се, дайте получите новата клипа.